Здравейте, скъпи тинейджери! Започва тинейджерското предаване след звънеца на телевизия Черно море. Аз съм Оксу Осман. Днес с удоволствие ще гостуваме в професионална гимназия по химични и хранително-вкусови технологии Димитрий Иванович Менделеев. Какво ни очаква днес и как ще изминат тези минути? Гледайте! Следва рубриката «Директорът каза». Ще разговарям с господин Руслан Скулев. Добър ден, представете ни се. Казвам се Руслан Скулев и съм директор на професионалната гимназия по химични и хранително-вкусови технологии във Варна. Познат на всички химия Менделеев. От 9 години имам удоволствието и задължението да ръководя това училище, което е много сериозно предизвикателство за всеки един ръководител. Имайки предвид това, че е много специфично като обучение, много специфично като реализация и именно поради тази причина се налага да се проучва много добре пазара. Като казвам пазара, имам предвид необходимостта от кадри. Именно поради тази причина ние сме се създали такава политика на прием на такива парльоки, които ще имат реализация, които ще имат реална представа и т.е. водене на практиките. Това е един от много важните моменти на съвременния етап. Аз имам, може би, тая слабост да анализирам всеки един от приемите, всеки един от проблемите, които възникват в процеса на обучение и именно поради това съм се създал такава система, не само аз, но разбира се и моето училище, заедно с моите колеги и затова се завъртат определените специалности, за които не имаме специалисти. Първо и бизнеса има необходимост от тях. А колко от учениците продължават по пътя на хранително-вкусовите технологии? Немалка част от нашите възпитаници продължават в сферата на хранително-вкусовите технологии. Може би около 30%, около 50% до сега, защото беше застъпена повече химията, се насочват към химия и медицина и медицинския колеж. По-малка част от нашите възпитаници се насочват към техническите специалности. Разбира се, имаме и такива, които отиват да учат акторско майсторство. Имаме такива възпитаници няколко последните години. Но това е вече в зависимост от таланта и желанието на самите тях. А колко абитуриенти изпратихте тази година? Ние сме, нека да го наречем така, по-елитно училище. Изпратихме 46 абитуриента. Нашите класове не са много големи, защото те са свързани с определена лаборатория, определена практика. Поради тази причина и обучението не може да бъде свързано с, примерно да кажем, 29-30 ученика. Не може в никакъв случай да бъдат в една парльолка. При нас парльолките са между 22 и 25. Така че нашите абитуриенти бяха така, но качествени са децата ни. За съжаление се получиха с двама от тях просто недостатъчно добре представяне на матурите. То по език просто недобро представяне, докато примерно да кажем имаме един от най-добрите успехи, който са по биология и по химия. По български също сме доста така добре. Смятам, че спрямо всички останали училища, които са в нашата сфера, т.е. професионалните училища, имаме едно, нека да не го кажем така много силно, но много добро представяне, повече от
средата на, нали, посреден успех. За специалности, примерно като биология и химия, сме доста напред. Доколкото знам, сме след природо-математическата гимназия Попов, сме след тях по оценки по биология, въпреки че при нас се изучава 2 часа, при тях и 6. Но нашите учители са много стабилни, работят с децата, помагат нашите деца. Аз ги наричам мои деца и когато ме питат, аз казвам, че имам над 300 деца, защото освен собствения ми син имам, както тази година бяха, 305 възпитаника. Кои са състезанията и проектите, в които участва в гимназията? Състезанията, които се организират, за съжаление, са много малко. В сферата на химията, тъй като в самата страна, нали, в нашата родина, от близо 50, сега имаме доста по-малко и те са обединени, както примерно да кажем са в Димитровград, както и в Шумен, те имат по една паралелка, дали е химична, дали е екологична. Именно поради тази причина в последните години състезания на тази база не се провеждат. И затова ние си правим вътрешни състезания и конкурси, където самите нашите участници показват така своите умения, знания. Каним браншовици, които са от хранително-вкусовата промишленост, това е много важно. Да, това е много важно за нас. А иначе проекти, в които участваме проекти, които са по Коменски, които са за интеграция и опознаване за, разбира се, на база на храните. А кои са плюсовете и минусите на тази професия, може да ни кажете? Имате предвид професията на учител? На директор, позицията на директор. Плюсовете са, че виждаш и си удовлетворен от своята работа. Не ти остава много свободно време за други неща. Непрекъснато си с различните възрасти ученици, които са в твоето училище, непрекъснато си с техните проблеми, но това не държи, въпреки така. Моята възраст ме държи се да се чувствам млад и да мога да общувам. Да мога да общувам с тях, трябва да поддържаме съответното ниво в различни области. Минусите са, че това е работа, която е свързана с 12-15 часа в денонощието се занимаваш с тази работа. А към училището има общежитие. То трябва да бъде поддържано, трябва да бъдат обслужвани нашите деца, обгрижвани, грижи се за възпитателите и за всичко, не само за учебния процес, за материалите, които са свързани, а това е немалко перо, искам да ви кажа. Грижи има непрекъснато, но това не държи винаги на штрек и въпреки трудностите, аз виждам повече положителни емоции в това да съм директор на това училище, защото имам чудесни деца, имам страхотни преподаватели, колеги, на които мога да разчитам в екипа, който е помощния екип, който е също, нали, лаборанти и счетоводители. Всички работим заедно и когато нещо се налага, нещо се прави, всички се мобилизираме, за да можем да вървим на прерия. И това ме кара да остана още в училище, защото аз иначе съм математик и недобра професионална реализация да бъде един математик директор, защото малко излиза от руслото до математиците, но
Така съм си избрал. А кое не ви харесва в образователната система? В образователната система не ми харесват непрекъснатите приказки за промяна, непрекъснатите приказки, че в образованието не е лошо. Това не ми харесва, защото резултатите, които имат не само моите ученици, но и една голяма част от учениците показват, че нашите деца имат своя потенциал, своето развитие. Това е нещо, с което ние трябва да вървим напред, да акцентуваме на положителните неща, а не на лошите неща. И вярно е, нашата система е малко по-различна от европейската система. Ние работим с различни училища и в Холандия, и в Швеция, и в Черна гора, и в Хърватска. Там системите са малко по-различни на обучение. Затова метода, по който днес обучаваме нашите ученици, се различава от тях. И резултатите по някой път действително се различават. Но иначе, като потенциал, като проявление, нашите деца не отстъпват, а в много случаи са много по-добри. Много по-отворени, с много по-широка култура, с много повече познания в различни области, което ме кара да бъда горд от това. Не ми харесва и другото, което не ми харесва е в последните 8-9 години изкривяването на една всъщност не лоша система делегираните бюджети. Делегираните бюджети, ако бяха свързани заедно с планирано, заедно с планиран прием, т.е. и необходимост от различните професии, щяха да изиграят своето благотворно развитие. Но така те превърнаха една голяма част от училищата в търговски дружества. И докато някои от елитните училища приемаха по 5, по 6 паралелки, по 22 човека и действително бяха елитни. Сега се приемат в тези училища по 9-10 паралелки, по 26-29 човека. Тоест, нещата се променят в една комерциална насока. А това са всъщност една немалка част от децата, които са в нашите професионални училища. А те, както виждате, малко позатихват. Аз имам 300 ученика, докато преди бяха около 500. Нали, преди 10 години са били 500. Това е, което ми е малко болно, но такава е работата. А като за финал на нашата рубрика директорът казва, какво казва директорът на професионална гимназия по химични и хранително-вкусови технологии Димитрий Иванович Менделеев? Казвам на моите ученици, на моите учители, че трябва да са горди, защото са възпитаници и служители и учители в едно от най-хубавите, една от най-страхотните професионални гимназии, защото химията е навсякъде около нас. Следва рубриката да се запознаем. Ще ви представим трима от възпитаници на този техникум. Вижте! Здравей, как се казваш ти? Йордан Димитров Георгиев от професионалната гимназия по химични и хранително-вкусови технологии. Димитрий Иванович Менделеев, град Варна. Как реши да влезеш тук? Кое те накара? Ами, като цяло, в България предположих, че има нужда от кадри в областта на хранително-вкусовата промишленост, за да може да се контролира производствения процес към храните и напитките и общо взето заради това. Какво ти дава гимназията и предметите, които изучаваш? Ами, дават ми опит по отношение на специализацията в производство и контролът на
храните и напитките. И общо взето това ме спря на тази опция да кандидатствам в тази гимназия. А кои са твоите любими предмети, любими учители? Ами, най-вече процеси и апарати. Това е специалният предмет на учителя Борис Николов. И това най-вече ми харесва като предмет в тази гимназия. С кой предмет се затрудняваш, не ти допада? Като цяло, повечето предмети са ми интересни за изучаване. Нямам конкретно такива, които да са ми проблемни. И това смятам, че би трябвало за всички ученици да е еднакво. Но, за съжаление, някои не са от тези, които обичат училището. А какво правиш през свободното си време? Остава ли ти време? Ами, като цяло ходя на фитнес, излизам с приятели и със семейството. И това общо сето правя. И остава ми свободно време. И това е. Какъв ученик си ти? Смятам приличен, с добро поведение и уважение, респект към учителите. И горе-долу смятам, че съм впечатлил повечето учители в това училище. Споменахме вече поведението. Наскоро се случи един конфликт с ученичка и учител. Какво ще кажеш ти за това? Трябва ли да има уважение между учител и ученик? Задължително респектът към учителя е първото, което трябва да приложим в влизайки в гимназията. И не трябва да се държим арогантно и по всякакъв друг начин, който би накърнил достоинството на учителите, а и на учениците. Трябва да е взаимно. И затова всички, влизайки в дадено училище, трябва да спазваме правила и да знаем и нашите задължения. Пушиш ли цигари? Не, това смятам, че е безсмислено и няма нужда от това. А по дискотеки ходиш ли, забавляваш ли се по този начин? За това мисля, че има доста време и когато трябва, ще ми се случи, но за момента не. Каква е твоята мечта? Мечтата ми е да се реализирам в медицината или в хранително-вкусовата промишленост. До 12 клас имам време да избера и тогава ще кандидатствам в някой от престижните университети. А България или чужбина би избрал ти и защо? Бих избрал България, защото трябва да запазим нашата родина, да не емигрираме от нея, защото просто всички се решават на тази сложна стъпка да напуснат родината поради финансова невъзможност или поради нужда от по-квалифицирано образование, но е добре да опиташ тук, за да можеш да прецениш дали можеш да се справиш с такава трудност. Какво ти дава приятелството? Приятелството ми дава смелост и чувство, че не съм самотен сред компания, която е на ниво интелектуално и всякакво, специално интелектуално най-вече. И това общо взето ме вълнува, когато имам компания, когато излизам сред приятеля. А семейството, най-голямата любов на един човек, те подкрепят ли те във всичко? Абсолютно във всичко. Те са първата ми стартова позиция, която ми дава кураж и това общо взето ми дава смелост да продължа нататък и да уча това, което искам или да правя това, което желая, стига да то да е в правилната посока.
Представи ни се. Казвам се Милена Красимирова Димитрова, от град Варна съм. Уча в професионална гимназия по химични и хранителни вкусови технологии Дмитрий Иванович Менделеев, 10-ти клас съм. Какво ти дава гимназия, тази гимназия, на какво те учи тя? Дава ми нужното образование, за да постигна някакви успехи след 12-ти клас в хранителната вкусова промишленост. С това ли искаш да се занимаваш в бъдеще? Това ли е твоята мечта? Ами като цяло да, защото мисля, че ще постигна някаква кариера добра и ще постигна един много добър живот, защото в крайна сметка храната е много важна част от нашия живот. А ти каква ученичка си? Кои са твоите любими предмети? Ами мисля, че съм добра ученичка. Моите любими предмети са химия, микробиология, математиката отчасти и така. А любими учители? Любими учители? Госпожата по микробиология, класната ни, Валентина Вълева и госпожата по математика. Според теб, как приключва тази учебна година за теб? Ами мисля, доста добре, да кажем. Ще завърша с успех на 5, което е добре. По специалните предмети имам доста добри оценки и по предмета, който аз харесвам най-много, химия, ще имам 6. Защо обичаш химията? Какво ти дава тя? Защото химията е една интересна наука. По този начин мисля, че се развивам умствено. Какво обичаш да се занимаваш през свободното си време? През свободното си време обичам да слушам музика, да излизам навън, да се забавлявам с приятели и да уча. Каква музика слушаш? Ами всякаква. Поп-фолк, R&B, рап, дъпстеп и други. Слушаме толкова отзиви за поп-фолк, чалката. Ти как би защитила този жанр? Всеки има право да си слуша, нали, стила, който иска сам. Живеем в свободна държава и който на каквото му, на когото каквото му харесва, има право да си го слуша. Какви са твоите очаквания за това лято? Какво мислиш да правиш ти? Това лято мисля да се подготвя много добре по български език за матурата след 12-ти клас, защото нашата госпожа по български е много добра и ни е предоставила книги, които, с които трябва да се подготвим. И ще започна да чета книгите още от това лято, за да мога след 12-ти клас да имам добра оценка на матурата по български език. Има толкова ученици, които не четат книги. Ти какво ще кажеш за това, при условие, че ти споделяш това, четеш ги? Мисля, че не е нормално да се четат книги, защото по този начин хората затъпяват, така да го наречем. Защото когато четеш книги, ти се научаваш как да пишеш, как да четеш по-бързо, да не правиш грешки в правописна и граматическа гледна точка в български език. И по този начин ние ставаме по-умен народ. А конфликтите между учителите и учениците, какво ще кажеш за тях? Мисля, че нямаме такива в нашето училище. До сега не се е случило да съм ставала свидетел на такива конфликти. Какво за тебе приятелството и семейството? Приятелството и семейството за мен е всичко, защото един ден, ако имам някаква нужда от помощ, аз ако не мога да си помогна сама, мисля, че тези ще бъдат хората, които ще ми помогнат да се справя на крака, ако случайно падна, да ме подкрепят в трудните моменти за мене. И... А според теб социалните мрежи как вредят на човек и кое е полезното? Вредят много социалните мрежи. Не ги одобрявам като цяло, но пък ги използвам, защото по този начин се получава един живот, който е пред телефона, пред компютъра, в къщи, не се излиза навънка, няма разходки, общуване, само чатене, смисъл.
пак няма разговорна реч и не се пише с ръка да се обогатим езика, а просто не искаме ни клавиши и това е. А предметите, които те затрудняват, има ли такива? Има, да. Физика. Току-що правихме контролно по физика. Може би ме затруднява, защото като цяло физиката не ми харесва като предмет. Не я обичам. Нямам някаква страст към нея и не може да ме накара да седна да науча, примерно. По дискотеки ходиш ли? Какъв е твоят нощен живот? На дискотеки не ходя. Мисля, че още съм малка за такива неща. Има си време. След 18 годишна възраст ще се ходи където си поискам. Защото на дискотеки се знае какво се случва. Нощния ми живот е, имам си час за прибиране. Най-евентуално да излезна някъде вечерта с приятели, да се забавляваме, говорим си и вечерта, като се стъмни, е добре да се прибера. А минавайки с екипа тук в гимназията, на двора видяхме толкова много ученици, които пушат цигари и най-много преобладаваха момичета. Какво ще кажеш за това и ти самата пушиш ли? Аз самата не пуша, пушала съм, споделяла съм с моите родители. Те не са ме забранили, но са ми казали, че това не е хубаво, защото си има години, в които ще може да започна с пушенето и е вредно. Просто на този етап не мисля, че трябва да пушиш, след като не си изкарва сам парите, за които да си купиш цигарите. Относно това, че има деца, които са решили да пушат, това си е техен избор. Те си избират как да си живеят живота. Предполагам, че техните родители знаят, че пушат. А твоят мечтан живот какъв е? Моя мечтан живот е да работя в хранителната вкусова промишленост. Евентуално след 12-ти клас да отида в Пловдивския университет, да си продължа образованието, да бъда стойностен човек, да уважавам хората, да имам приятели, на които може и двама човека да са, обаче да имам човек, на който мога да се доверям. И по-нататък вече семейство и така. Здравей, представи се. Казвам се Яна Александровна Василенко, от 10-я клас съм. Нека споделиш и твоето отношение за конфликтът между учител и ученик. Трябва ли да има уважение? Разбира се, че уважение трябва да има като учителя към ученика, така и от ученика към учителя. Трябва да се уважават взаимно и ученик трябва да се отнася към учител като към възрастен човек, като към наставник, като към човек, който му дава знанията, които в бъдеще ще му помогнат. Така и учител трябва да се отнася към ученика, като към своето дете. А тук ли беше твоята цел? Тук ли искаш да влезеш? Да, исках да вляза тук, защото обичам химия, биология, харесвам и специалните предмети. Кои предмети са ти любими? Микробиология, техническо чертание, математика, практика по предметите. А всички споменавате този предмет, микробиологията. Кое е привлекателното в този предмет? Тя е разбираема. Лесна и много лесно се научава, интересна и така. А твоето хобби какво е? Моето да излизам с приятели, да се разхождаме, да гледаме красота на България. А в състезания или проекти участвали ли си? Какви са били те? Разкажи малко повече за тях. Втора година подред участвах в Олимпиада по руски език. Взех второ място и се гордея с това. А нещо повече е това, което, на това, което те научил даден проект, това, което ти е дал? Дал ми нови приятели от различни градове, които перфектно знаят руски, български и още различни други езици, които учат в различни училища с различни интереси. И така се научаваме да общуваме.
да бъдем приятели. Какво на теб ти дава любовта? Какво е тя? Любовта е най-прекрасното чувство и то ние още сме малки, за да съдим за това нещо, обаче знаем, че най... Как да кажа? Обичаш ли да пътуваш? Обичам да пътувам, да. Особено обичам да пътувам на различни екскурзии по България. Така както, например, пътувахме в Русия тази година на Олимпиада по руски език и разгледахме там града и много е красив град. Как премина тогава всичко, както си го представяш ли беше? Да, дори по-добре. Се видяхме с различни приятели, които бяха и от миналата година. И така стана много интересно. Четеш ли книги? Кои са твоите любими автори? Моят любим автор е Антон Павлович Чехов, руски автор. Чета книги, да. Той е мой любим автор. Може ли да споделиш една негова мисъл? Например... Добре, може би сега не се сещаш, просто да, те са толкова много. Каква е твоята мечта? Моята мечта е да се реализирам в обществото, да стана добър учител. Учител? Да. Според теб това ли е бъдещата ти професия, за това ли, към това ли се стремиш? Да, искам да стана учителка още от малка. Така харесва ми тая работа. А не ти ли е хрумнало, че тази професия има и отрицателни черти, не само плюсове? Ми разбира се, всяка професия има и отрицателни черти. Обаче за мен положителни са повече, отколкото отрицателни. Обикновено питаме всички ученици къде искат да продължат образованието си или къде искат да учат в чужбина или да останат тук. А ти си рускиня. Какво би било твоето желание? Аз искам да уча тук, да продължа да, своето обучение тук и да работя тук, да живея тук завинаги. Какво ти дава България, кое ти харесва тук? Харесва ми хората, всички много са добри, много добре се отнасят към руснаци. И тук е красиво, добър климат, морето тук наблизо. Време за реклама!